Здравейте от вкъщи, седма гестационна седмица. Няма медицински преглед или нещо да ви разкажа относно бременността ми, затова днес искам да си поговорим за избора между едно и две деца и как се случват тези деца. С Ая, тя беше дълго чакано бебенце, година и половина неуспешни опити. Неуспеха водеше до стрес, стреса до неуспех, неуспеха до стрес и така се въртяхме в един кръг, от който нямаше излизане. Най-накрая лекарката ми се върна от майчинство и когато ме прегледа, каза следното. Отидете си сега на планованата ваканция, след нея ще направим една инсеминация и да видим. Две седмици по-късно, познайте. Ами, просто не ми дойде. Според лекарката съм се успокоила, защото съм я намерила отново, защото съм пуснала нещата от своите ръце и просто така. Свеж въздух, топла водичка, птички, пчелички и нещата се получиха. С второто бебенце сега, с Влади, тъкмо си бяхме стиснали ръцете да нямаме второ бебе и две седмици по-късно, бам, бебе. Еми, няма стрес, няма проблеми. Но защо бяхме решили да нямаме второ бебе на този етап? Това лято имах възможността да се срещна с много родители, с две и повече деца и майките буквално гледаха в една точка, ако не разтърваваха децата си, а пък другия тип родители, тоталния самотек, никакво внимание. Децата на самоотглеждане. Аз съответно си бях казала, че такъв родител не искам да бъда, мой, нали, личен избор, а пък това да гледам в една точка не ми хареса много като идея. Так моя започна да спи добре, да се храни самичка, говориме си вече, няма го то детския бебешки плач, който не знаеш за какво е. Бяхме решили да си обърнем внимание на кариерите, да дадем най-доброто, което можем на Ая, нали, образование, пътешествия, приключения и така. Обаче това бебенце се случи. Сега вече, разбира се, няма да го върна. Винаги съм искала да имам две дечица. Не познавам семейство, което да съжалява, че има две деца. А пък и ето, майка ми и баща ми са отгледали две деца в, нали, в трудни времена, когато продаваха по едно олио и едно брашно в магазина. Имахме режим на тока и така нататък. Но ето, аз и сестра ми смея да кажа, че сме станали човеци. Сегашните времена, в които живеем, еми да, и сега е трудно. Имаме какви ли не кризи. Енергийна, политическа, икономическа, пандемична. Изброй още 10, няма да сгрешиш. И въпреки това има една приказка. Трудните времена раждат силни хора. Силните хора раждат лесни времена, лесните времена раждат слаби хора, слабите хора раждат трудни времена. Това, че сега живеем в трудни времена, не би ме накарало да нямам второ дете. Напротив, моята лична мисъл е, че това просто би направило децата с по-силен характер, по-борбени, което аз лично не виждам нищо лошо в това. Не знам. Това са моите мисли по въпроса. Ще се радвам да прочета и вашите мисли, за да не си плямпам самичка. Моля ви, кажете ми вашите мисли по темата. Както виждате, притеснена съм дали ще се справя. Кажете ми, по-лесно ли е с две деца или това е мит? И така, пишете ми в контактната форма на Семейно време с мама Йоко в сайта ни codehealth.bg. Може да ми пишете и във Facebook страницата Мама Йоко. А защо не и в затворената ни група с здравето е въпрос на знание. Ще се радвам да ви видя където иде и да прочета мнението ви по въпроса. А също така, моля ви, кажете ми, наистина ли съм луда да правя тази рубрика? Поне така казват моите колеги. Айде, чао за сега и до следващата седмица.